Здравейте, хора! Днес сте в следващата неделна класация. Аз реших да е топ 5 невероятни бягства от затвора. Та нека да започваме. На 10-то място аз поставих бягството на Джон Джерард от лондонската кула. Йезуитският свещеник от 16 век, Джон Джералд, е запомнен като единственият човек, който някога успява да избяга от прочите Лондон Тауър. Джералд бил хвърлен в кулата за това, че разпространявал религиозните си убеждения в период, когато католическата църква била преследвана и управлявана от кралица Елизабет Англия. Той бил подложен на непрекъснати разпити и въпреки, че не се пречупил от нечовешките изтезания, в крайна сметка бил осъден на смърт. Джерард незабавно започнал да обмисля бягството си. Той съществил комуникация с поддръжниците си от външния свят, помощта на бележки, написани с невидимо мастило, направено от протокол сок. След един провален опит, Джерард успял да избяга, когато неговите съучастници се помъкнали с лодка, крепостния ров на кулата и му хвърлили въже. Джерард за малко щял да падне, спускайки се по въжето. Тъй като ръцете му били почти неизползваеми от преживените мъчения, но все пак успял да стигне до лодката и да напусне Англия за винаги. Той прекара остатъка си от живота си в Рим. На 9-то място аз поставих бягството на Джон Дилинджър от областния затвор Лейк. Легендарният разбойник и крадец от 30-те години на миналия век Джон Дилинджър е замесен в не едно скандално бягство от затвора. През 1933-та той и неговата банда замесят дръзко бягство от затвора в Лима, щата Охайо, при което застрелват двама от пазачите. Най-известното бягство на Дилинджър се случва през 34-та, когато той е арестуван заради знаменитите си банкови обири. Дилинджър бил вкаран невъзможния за бягство областен затвор Лейк, който бил охраняван цяла армия полицаи и националната гвардия. Поред легендата Дилинджър изработил фалшив пистолет с едно парче сапун и с негова помощ си проправил път извън затвора. Типичен си дързък си, той отмъкнал често новия форт на шерифа и отпрашил към Илинойс. По ирония на съдбата, точно този негов ход, преминаването с крадена кола през щатска граница, което е федерално престъпление, позволява на ФБР да тръгне по следите му и в крайна сметка довежда до неговата кончина. На 8 място аз поставих бягството от затвора Либи в Вирджиния. Затвора Либи в Ричмонд, щата Вирджиния, е един от най-омразните затвори в периода на гражданската война, в който се случва едно от най-дръзките бягства по това време през 1864 година. Група от 15 войници на севера под предводителство на полковник Томас Роуз и майор А. Дж. Хамилтън прокопава тунел от мазето на затвора до един съседен парцел. Това не било лесна задача, тъй като мазето на Либи представлява едно мрачно и гължащо от вредители място, което затворниците наричали ада на плоховете. След 17 дни усилен труд, мъжете прокарали тунел до един навес за тютюн съседство на затвора. През прохода успели да се измъкнат 109 войници, които побягнали към линиите на съюзническия фронт.
48 от тях били заловени, а двама се удавили в близката река, но 59 успели да се спасят. Тяхното бягство става едно от най-успешните периода на войната между севера и юга. На седмо място аз поставих бягството на Казанова от уловния затвор. Венецианският писател и авантюрист Джакомо Казанова се помни най-вече като разбивач на женски сърца, но освен това е отговорен за едно от най-великите бягства от затвора на всички времена. През 1753 г., след като си спечелва репутация на Любовна, Казанова е арестуван за арестуван и хвърлен в затвора Пьомби или уловния затвор, наречен така заради уловния си покрив, мъквайки едно парче метал килията си. Казанова и монахът от съседната килия успяват да издълбаят дупка в таваните си. След това повдигнали уловните плочи на покрива и проникнали през капандурите в едно друго помещение. С помощта на импровизирано въже двамата се спуснали до приземния етаж и се изчезнали с гондола из мрежата от речни улици в града. Впоследствие Казанова описва бягството си в своите мемуари. Да. И макар мнозина да твърдят, че историята му е доста украсена, доказателството от мястото на мястото изглежда подкрепяне твърденията му. На шесто място аз поставих бягството с хеликоптер на Паскал Пае. Много европейски затвори разполагат с площадка за упражнение на покривите си. Удобство, което френският престъпник Паскал Пае често използва за свое предимство. Пае е вкаран в затвора за убийство, което се случва по време на неуспешен банков обир и е осъден на 30 години затвора в Лион. През 2001 година един негов съучастник просто каца на покрива на затвора с откраднат хеликоптер и го прибира. 2 години по-късно Пае се връща в същия затвор с друг хеликоптер, за да измъкне трима свои колеги. От четиримата мъже са заловени и той получава допълнително 7 години към присъдата си. За изненада на всички през 2007 година. Пае отново се измъква с хеликоптер, този път от затвора Грас в югоизточна Франция. Четирима от неговите маскирани съучастници обличат хеликоптер от близкото летище. Ето само малко. Заплашвайки пилота му със смърт и прибират шефа си от покрива на затвора. Престъпниците освобождават пилота, след като се приземяват някъде край Средиземно море и изчезват безследно. И на пето място аз поставих бягството на Дитер Денглер от лагер за военнопленници. Дитер Денглер е американски пилот, който осъществява знаменито бягство от един лагер за военнопленници в джунглата по време на войната във Виетнам. Началото на 1966 година самолета на Дитер е повален над Уалас и той е пленен и откаран в затворнически лагер, управляван от група симпатизанти на Северен Виетнам, известна като Патето А. Още по време на войната си готовка Динглер се прославил с лукавото си умение да се измъква от тренировъчните лагери за военнопленници и сега попадайки в истински такъв незабавно, започва да съставя план за бягство заедно с останалите затворници. На 29 юни 1966 година той и шестима други затворници успяват да освободят ръцете и краката си от оковите и доберат до оръжието на пазачите. Денглер застрелва трима от пазачите си
и се спасява в гъстата гора. Той прекарва 23 дни в джунглата, преживявайки непоносимата жега, насекоми, пиявици, паразити и глад. Преди да бъде спасен от американски хеликоптер, само един от другите затворници, тайландски предприемач, успява да се спаси. Останалите били убити или изчезнали завинаги в джунглата. Впоследствие Динглер се превръща в успешен тестови пилот и до ден днешен е известен като единствения американски войник, който успява да избяга от затворнически лагер по време на войната в Виетнам. Тук на четвърто място както казах, на четвърто място ви поставих бягството от Алкатрас. През 1962 година Франк Морис, Кларенс и Джон Англин планират месеци наред едно бягство, което се превръща на езадил. Тримата лежали в прочутия затвор Алкатрас, Сан-Франциско, който бил предназначен за най-закоравелите престъпници и се смятал за най-сигурния затвор, построяван някога. Мъжете използвали най-различни инструменти, сред които и бормашина, направена от моторна прахосмукачка, за да разбият застрашаващия бетон на килиите си и да си проправят път до вентилационните шахти. След това се спуснали по една тръба до брега, където бързо построили импровизиран сал и се спасили залива на Сан-Франциско. Бягството им е разкрито чак на следващата сутрин, тъй като мъжете оформили глави от сапун, човешка коса и туалетна хартия, леглата, за да изглежда така, сякаш още спът. Затворниците изчезнали завинаги и макар мнозина да предполагат, че те са се отдавили в залива, телата им никога не са открити. На трето място съм ви поставил бягството от затвора Лабиринт. Едно от най-насилствените бягства на всички времена се случва през 1983 година, когато 35 затворници вземат контрол над пазачите на затвора Лабиринт. Лабиринтът е предназначен за терористи и членове на Ирландската републиканска армия и се смята за един от най-невъзможните за бягство затвори в цяла Европа. Но след няколко месечно планиране група затворници, предвождане от членовете на ИРА, Гери Кели и Боби Стори, поемат контрол над цял един затворнически блок с помощта на тайно мъкнати в затвора оръжие, след като раняват няколко от пазачите и обличат униформите. Затворниците открадват една кола и превземат близкия охранителен пост, тъй като не успяват да преминат през главната порта. Мъжете прескачат оградата и побягват пеша. Всичко на всичко от затвора избягват 35 души, 16 от които са заловени. Скоро след това 20 пазачи са ранени. На второ място аз поставих бягството на Били Хейс от турския затвор. Били Хейс е американски студент, който е арестуван в Турция през 1970 година, след като се опитва да се качи на самолета с около 1 кг хашиш. Той получава 30 годишна присъда в строгата затворническа система на Турция. Хейс се мъчи от 5 години в затвора с Агнилкар, но последствие бил прехвърлен на един островен затвор в Мраморно море и там започва да крои план за бягство. Не острова не имало лодки, но близкото пристанище често се е пълнило с рибарски съдове. Когато наближила силния буря, Хейс прекарал дни скрит в един бетонен кош за отпадъци. И когато дошъл момент доплувал до пристанището и откраднал една малка лодка, то успял да стигне с нея до Гърция, след което обиколил половината свят, пред най-накрая да се завърне в Штатите.
Впоследствие Хейс написва книга за премежията си, заглавена Среднощен експрес, по която е създаден и едноименен филм. И на първо място ви поставих Голямото бягство, така е заглавено. Оценяваме бягствата по тяхно планиране, риск и мащаб. Нищо не може да се сравни с бягството от 1944 година, когато 76 съюзнически войници се измъкват от германския затвор Сталаг Луфт 3, който оперира по времето на Втората световна война. Бягството представлява кулминацията от едногодишният труд на около 600 затворници. Мъжете изкопали три тунела с кодовете названия Том, Дик и Хари на 9 метра под повърхността на затвора, които трябва да минат под главната ограда и да излязат в близката гора. Това начинание представлява сложен процес, в който били използвани дървени блокове за подпори, верига от лампи и дори помпа, която да снабдява купаещите войници с въздух. На 24 март 1944 година вече снабдени с цивилни дрехи и паспорти войниците предприели бягството си по Хари. За нещастие тунела не е бил стигнал до гората и излизащите от дупката мъже попаднали прякото полезрение на пазачите. Все пак 76 от тях успяли да избягат. Преди да бъдат забелязани и тунела да бъде затворен, нацистите оказали специално внимание на избягалите затворници и в крайна сметка всички те, с изключение на трима, били заловени. Въпреки това, благодарение на полезността на известния филм, направен по този случай, както и самия мащаб и дързост на тази операция, голямото бягство остава едно от най-прочутите бягства от затвора на всички времена. Това е, хора, от тази класация. Надявам се ви е харесала. Нали в началото на клипа казах, че ще е топ 5, обаче се обърках ми се за предишната класация. Бърках се, това е топ 10 класация. Надявам се тя да ви е харесала, ако така може да пустите по един лайк, да се абонирате, както и пишете долу в коментарите. Дайте идеи, ако искате и за следващата неделна класация. Дайте идеи каква да бъде тя. И, хора, от мен, довиждане! Tell me pretty lies.